това няма да ти хареса. Не защото е грешно, а защото е вярно. Аз не съм тук да те мотивирам. Мотивацията е за хора, които искат да се чувстват добре за малко. Аз съм тук да ти кажа това, което вече знаеш, но избягваш. Ако търсиш утеха, излез. Ако търсиш оправдания, излез. Тук няма да ги намериш. Но ако си готов да чуеш истината без украса, остани. Ти знаеш какво трябва да направиш. Не защото ти го е казал някой, а защото го усещаш всеки ден. И точно това е проблемът. Ти не си изгубен, не си объркан, не ти липсва информация. Ти избягваш. Избягваш фокуса. Избягваш натиска. Избягваш момента, в който трябва да седнеш и да останеш. Ти наричаш това баланс. Наричаш го грижа за себе си. Наричаш го имам нужда от малко време. Но истината е по-проста. Комфортът ти говори по-силно от дисциплината. И ти слушаш. Ти отлагаш. После пак отлагаш. После го наричаш процес. Скролваш, проверяваш, прескачаш и си казваш, че си заед. Заед, но не по-добър. Дните минават. Седмиците се размиват. А ти стоиш на едно и също място и се чудиш защо нищо не се променя. Все едно напредъкът се появява сам. Все едно фокусът идва, когато на теб ти е удобно. Не идва. Ти не губиш време. Ти го разменяш. Разменяш бъдещето си за няколко секунди облегчение. Разменяш потенциала си за шум. Разменяш яснотата си за разсейване. И после се изненадваш, че се чувстваш празен. Това не е мистерия. Това е математика. Първото предателство не е голямо. То е малко. Тихо. Сутринта, когато алармата звънне и първото нещо, което правиш е да посегнеш към телефона, още преди да си поел контрол над деня, ти си дал контрола над нещо друго.
чужди мисли, чужди нужди, чужди емоции. И после се чудиш защо умът ти е разпилян. Ти държиш телефона до себе си докато работиш и се изненадваш, че не можеш да се фокусираш. Ти държиш 10 отворени таба и се чудиш защо мисълта ти е разкъсана. Вниманието ти е собственост, а ти си раздал ключовете. Има нещо, за което не говориш честно. Срамът. Този тих срам, който усещаш, когато изоставаш. Когато знаеш, че си можел, но не си. Срамът, който те кара да избягваш работата. Защото, щом я погледнеш, си спомняш колко дълго си я избягвал. Затова скролваш. Защото скролването не те съди. Срамът те затваря в цикъл. Срам, избягване и още срам. И ти живееш вътре в този цикъл и го наричаш умора. Не си уморен. Ти си извън синхрон със себе си. Ти не си счупен. Ти си недисциплиниран. Това е по-лошо. Знаеш ли защо? Защото това е избор. Няма проклятие. Няма лош късмет. Няма хаос. Има поредица от малки решения, които ти беше прекалено удобен, за да поставиш под въпрос. Ти преговаряш със себе си всеки ден. Само още малко. После. Утре пак ще стане. И после се чудиш защо нищо не се променя. Дисциплината не чака настроението ти. Тя реагира на действие. Когато седнеш, когато започнеш, когато спреш да бягаш. Ти усещаш разпада. Тихо, бавно. Усещаш как ръбът ти се заобля. Как увереността ти се разтваря, когато стане тихо. Не защото не можеш, а защото не оставаш достатъчно дълго. Ти си човек със стандарти, който живее под тях. И това триене те изтощава. Затова си уморен. Не от работа, от самопредателство. Ти знаеш разликата между почивка и бягство. Просто си дал на бягството по-хубаво име.
Ти не се нуждаеш от още вдъхновение. Нуждаеш се от подчинение на собствените си решения. Фокусът не е настроение. Фокусът е правило. Работиш, после наблюдаваш как се чувстваш. Не обратното. Емоциите не са началници. Те са време. Минават. Навиците остават. Започни с малко. Едно съобщение и го пази. Без драма, без обявяване, без публика. Само доказателство. Ти не си тук, за да бъдеш забавляван. Ти си тук, за да станеш човек, когото уважаваш. И това започва следващия път, когато избереш трудното, без да го превръщаш в спектакъл. Фокусът не се намира. Той се налага. Реши и не го обяснявай. Докажи го.